Новите санкции за шофьори не са достатъчни сами по себе си, за да се справят с нарушителите зад вулана. Това мнение изрази в Бургас главният секретар на МВР, главен комисар Петър Тодоров. Той припомни, че Министерството е внесло още през ноември миналата година разработен вариант на законодателни промени, които не са били приети от предходния парламент. Още за посещението на професионалното ръководство на МВР в Бургас, сега от Цеца Алексова. Добър ден, Цеца, слушаме. Добър ден. По-високите санкции няма да ограничат нарушенията на пътя. Това заяви в Бургас главният секретар на МВР, главен комисар Петър Тодоров. По думите му е необходим комплекс от мерки, подновяване на инфраструктурата, подобряване самосъзнанието на водачите и възпитанието на подрастващите, както и нови законодателни промени, които професионалното ръководство на МВР е внесло още през месец ноември. В Бургас още главният секретар заяви, че и в момента полицията в страната работи за осигуряване на вота в неделя, както и за гарантиране правата на избирателите. В момента в страната имало над 65 образувани досъдебни производства. Работило се и по над 350 сигнали. Да видим. Профила на купувачите съвпада с профила на лица от криминалния контингент, които се занимават и с други видови престъпления. Престъпления, свързани с акцизни стоки, престъпления, свързани с лихварска дейност, разпространение на наркотици. Просто в този момент част от криминалния контингент извършва и този вид престъпления, свързани с изборното законодателство. Ние ще работим не само до изборите и в деня на изборите, но и след изборите, тъй като има информация, че част от плащаните ще станат и след изборите. Работим така съвместно с прокуратурата. И една новина от последните минути в Бургас. Сигнал, получен по електронната поща за поставено взривно устройство и изпразни бургаски училища. По неофициална информация, към момента мейл за бомба са получили над 15 учебни заведения на територията на община Бургас. Всички деца са пуснати от училище. Очаква се екипи на ДОТИ да дойдат и да проверят сградите. При липса на бомбено устройство, децата ще бъдат в училище утре